Добро утро. Само да ви кажа, че Борис Ячев не успя да дойде на време в парламента и неговия колега Йордан Апостолов ще бъде мой събеседник в следващите минути, но темата е една и съща. Вчера представителите на Атака отново настояха да има извинение от вицепремиера Валери Симеонов, но такова не последва. Сега първият ми въпрос към господин Апостолов е, ще има ли извинение към руския патриарх Кирил, господин Апостолов? Вижте, тази тема много се раздуха в последните дни. Нормално ние като три различни, абсолютно различни партии в тази коалиция да има и различни мнения. Господин Симеонов изказа една своя позиция относно действията на патриарха и неговите думи, изречени по време на това посещение в България. Мисля, че трябва да припомним на зрителите някои неща, които много от тях знаят, но за други би била така новост. Знаете, че в руската държава църквата, патриарха е втори човек след премиера, така е устройството на държавата. При нас църква и държава са разделени и от това веднага произлиза, че всяко едно изказване на патриарха би следвало да се счита като политическо такова. Всяко изказване на български вице-премиер би трябвало реципрочно да се счита за такова. Много скандално. Да, но ако забелязахте, в началото на изказването беше казано, че това е негова лична позиция, а не така като позиция на вице-премиер. Няма трусове в коалицията. Извинения, естествено, че няма да бъдат подадени, няма да бъдат изказани. Така е позицията на вице-премиера. Естествено, Воля Сидеров може да иска това. Но това са различни хора, с различни позиции, обединени под една обща цел, така че не виждам да има някакви напрежения и някой да прави някакви извинения за казани думи на църковна фигура в лицето на патриарха, казани в сградата на президентството. Но така не се ли минират българо-руските отношения? Предстоят разговори, важни разговори в областта на енергетиката. Как точно ще говорим с руската държава? Сам казахте, че това е втория човек. Вижте, минирането на руско-българските отношения, то е поставено отдавна под въпрос на миниране. Много добре знаете, че ние самостойни и самостоятелни разговори с руската държава не можем да водим без санкциите и разрешението на Европейския съюз. Това вече много пъти беше доказано през годините назад, когато ние сме имали някакви разбирателства между двете страни и те бяха подритнати и подхвърлени от Европейската комисия, така че ние сме в един друг пакт и трябва да се съобразяваме с действащите правила там. Вчера тук в кулоарите на парламента се появи една версия, че може да бъде оттеглен Валери Симеонов. Обмисля ли се такъв вариант? Да бъде оттеглен като вице-премьер? Вижте, това нормално е да се говори навсякъде и от всекиго. Всеки е свободен да изразява това, което мисли. За момента лично аз не съм чул и не е поставен този въпрос да бъде оттеглена кандидатурата на Валери Симеонов като вице-премьер. Добре, стабилна ли е тогава коалицията Обединени патриоти? Вие си спокарахте. Това го казвате вие. Не, напротив, вчера професор Станислав Станилов каза, че ще има резки движения, ако няма извинение. Вижте сега, професор Станилов е уважаван от мен човек и вие не знам какво разбирате под резки движения. Всеки може да го разбира по различен начин. За вас може да означава едно, за мен да означава съвсем друго. За вас какво може да означава? Резки движения са те изказванията, които Волен Сидеров направи вчера и по двете медии. Но Волен Сидеров много добре знае, че разтурването на тази коалиция в момента няма да доведе до нищо добро и всяка една от партиите не би могла да се пребори и да заеме това място. Аз, между другото, вчера доста така коментирах с хора, които са от провинцията, обикновени служители, хора от частни фирми, хора от бизнеса, включително общественици, които казват, че това е златният момент, който е извоювала тази коалиция. И хората казват, въпреки различията и, да речем, крамолите, които са в тази коалиция, не бива по никакъв начин да се разпадне, защото ще се създаде един вакуум и няма кой да представлява интересите на тези хора, които са наши поддръжници. Аз смятам, че
Точно за, по повод 3 март това беше много лош знак от български политик към руската държава. Но само искам да напомня, че Волен Сидеров беше пък човека, който при откриването на една сесия на Народното събрание нарече всички посланици червено-бузичичковци и им говореше по същия неуважителен начин. Очевидно имате някакъв проблем с изказа в вашата партия, в вашата коалиция. Да, точно, правилно казахте, изказа в коалицията. Както и в началото казах, и тримата лидери са абсолютно различни, като хора, като опит политически, икономически. И естествено, нали, мое лично мнение е, че те са шлайфани през времето и в своя живот по различен начин и по различен ъгъл. Знаете много добре, че един... Говорят по един и същ начин. Да, но пак искам да кажа, знаете много добре, че един диамант може да бъде показан от много страни. И в лоша, и в добра. В зависимост каква е шлифовката. Благодаря много за този разговор с Йордан Апостолов. Новината е, че Валери Симеонов няма да подава оставка като вицепремиер и няма да се извини на руския патриарх. Останете с програмата на Канал 3.